И русенци. Най-милото. Най-милото да дадеш от себе си кое? Не е личния живот. Не е само времето. Децата. Тя остава в историята на България, в нашето съзнание, всеки един от нас, като българин, като образ на майката. Майката дава най-милото за свободата на България, другата ни майка. Стои тихо тук на брега и всеки от нас, от дете, от детинство е гледал този поглед. Може да го погледне пак. На човек дай най-милото. Нейните съвременници я помнят като шеговит, като духовит човек. Енергичен, не като тъжен образ. Какъв духовит човек загубил деца в битката за свободата на другата ни майка. Но ние като русенци трябва да почитаме подвига й, да знаем, че тя е един от основните символи и на нашия град. Гордо да заставаме като нейни достойни следовници. Поклон пред паметта на Тонка Обретенова и нека наистина да следваме, да имаме частица от тази сила, която тя носи с погледа си. Да я погледнем и да замълчим. Мястото, на което сме се събрали, е символ на копнежа на всеки русенец към свободата и стремежа му към самостоятелна държавност. Това е така, защото величието на Тонка Обретенова и значимостта на нейното дело вместо да избледняват, се открояват все повече в наши дни, тъй като проблемите за принципите, мечтите и морала стават все по-актуални в динамичното ни ежедневие. Тя е оня пример, който доказва, че истинското семейство изисква усилия и действително успява със силата на своята майчина любов и вяра в свободата да възпита 4 герои. И вся я живедени и неведени. 2 дни след като отбелязахме паметта на Света Богородица, паметното събитие на Благовещението, когато Словото стана плът, Светата Църква отбелязва и празника на майката. Това време, в което честваме и паметта на една друга родолюбива майка, Тонка Обретенова, е изключително подходящо, защото и паралела между всеотдайността, послушанието към своите родители, трудолюбието е онова, което направи и остави баба Тонка в паметта. Тонка Обретенова завинаги ще остане в историческата памет като човек с буден ум, добро сърце и непоколебимост пред предизвикателствата на времето. Тази наша русенка съгражданка е достойна за уважение, защото е успяла да преодолее желанието на всяка една майка да съхрани живота на своите деца, знаейки какво предстои и какво би могло да стане, тя е прижалила своите деца в името на българската свобода. Тази, която се е разбунтувала срещу волята на своите родители и роднини да я оженят за богатски син и избрала своята изгора Тихо Обретенов. Тя е била достатъчно смела сама да ходи по полетата, да помага на баща си в неговата дейност по поддръжка на техните имоти. Венци отнасят.